Cuya estructura se ha construido con flechas de madera y se ha hecho de madera. Депутатите приемат окончателните промени в закона за движение по пътищата. Ето и другото водещо днес. Бившият заместник кмет на Варна Диан Иванов оттегли показанията си срещу Певицата Жана Бергендорф и неин приятел бяха задържани за заплаха с пистолет към таксиметров шофьор. Аз нищо не съм разбрала, само да изпсувам. Защото почнаха да ме питат къде е този пистолет, как не знам нищо. И съдос. Мащабна руска атака с стотици дронове и ракетни удари цяла Украйна. На 16 юли сряда започва централната емисия по света и у нас. Добър вечер, аз съм Костадин Филипов. Декларация от парламентарното. Adesso è copertina, dov'è la copertina? Така, най-добре е да има избори. Милена Кирова сега с детайлите. След ареста на кмета на Варна и на синдикален лидер от ПКД